I go wonk. Че да мятам смок на А Б. мога са би, са май са помил, знаете. Това е един губик, тръгва към тунел. Е, как си го убил и е тръгнал към Тръгва, тунел? тръгва, тръгва, тръгва. Смок на мид. А, минат към шорт. Шорт лонг. Един мина. Бомбата. Бра. Нас е бузнима. Лонг, да виж там къде е. А, тука. Как те база? А, пак към би отидаха нагоре. Само се качи и гледай. Скочи към би. Някой има ли на би? Аз се боя. Аз ти имам. Отивай, бързо. По нашия тунела, бра. Е, виж тунела се къщи и бие. Влизам в тунела. Тихо, тихо, който на шората, тихо. Как е тихо, бе, бе? Тук е, о! Право. Бом, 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 бом. Да, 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 съм тук. Аз ще пази, аз ще пази долу. Студи. Вот ли си, бе, нали тебе кюна? Пак, пак скачай. Кой ще я вземеш нас? Калашника. Не можа да го изстреля.